Хайде, Валя, говори. Да-да. Тони, кажи да-да. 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 Кака. Кажи кола. Ето е кака. Ето е како. Кажи здравей. Не с ръчичката. Да-да. Така, кажи дай-дай. Кажи дай-дай. Тони. Ето Кажи баба, дай, къде се е дай. излегнала баба. Кажи бати. Тонка. На, Фани, сега ти обърни камерата и снимай сега. Дай баба. Иди при баба, иди при баба. Хайде. Иди сега там и го снимай и той да дойде. Клекни. Клекни и два. Да, бе. Ето бе, нали? На баба. Детето. Ела, баба, да вземеш камерата. Ела. Тонка. Тонка. Иди при баба. Баба, а не там, бе. Да им то гледа се добере, човек. Какво става? Дай да ти го прави. Ела, баба, ела тук. Той Тони. е гладен, върви на... Тони. Върви на кухнята. О, тати, дойди, ревнахме, гладни сме. О, това дете свири на китара. На китара ли,